Само за сравнение, миналия сезон Тунджа Ямбол завършиха 10-ти, Асеновец 7-ми. Предстои да видим един хубав матч. Аз ви желая приятно гледане. След малко отново. Какви са очакваните резултати, какво е финансовото положение на отбора и да коментирате малко. Подготовка има още за обиграване. Дали сме пълни права на треньора сам да всички останали. Мисля, че така или иначе щяхме да ги освободим, защото последните 5 или 6 мача на предното първенство на сезона, те направиха... Добър отбор, доказал се отбор, но в крайна сметка преди... напред сме в класирането, по-напред от тях. И така, очакваме, че... Чудесна възможност, но вратаря се справи добре. Отново разиграване пред полето на Тунджа Ямбол. Доста по-спокойно започват нашите момчета втората част на това първо полувреме, пък и няма за къде да бързат. Още един безрезултатен опит на ямболци да атакуват. Отново топката е в Асеновец. Тунджа Ямбол. Разтичаха се момчета на Тунджа Ямбол. Жаров с топката. Действително има в отбора на Асеновец. Това го виждам и така, когато гледам мачове, ги сравнявам с... Стара нещо, след го има, бе. Всички назад, вика ги, ще ги дай седите на бък.
Когато му търпиш това? Я ще ви вика, бе! Малик! Ти ще вика, бе! Трябва съдията ни трябва да всички пъти. Той не е съдия. Светло назад, светло! Още назад светло цялата линия! Изкарайте ги малко! Събирай! Ръка! Изкарвайте ме! Ей! Светло! Имине! Стенес! Удар към вратата на гост. Отново атака на Асеновец и пряк свободен удар отново в полза на домакините. Центриране и още един гол. Изпълнява го Георги Спарухов. Далечен пас. И вратаря на Левски се намесва. Въпреки това атаката на Асеновец продължава. И 3-0. Васил Гуджев изби топката. Отново атака за Асеновец. Александър Стойчев се опитва. Асенов. Подаване към Кайряков. Васил Гуджев е за топката всъщност. Дълъг пас той към Неджип. Неджип дали ще успее? Втори. И веднага контратака на Съединение.
Васил Гуджев доста добре се справя с овладяването на топката. Срещу него са двама от футболисти. Няколко бързи подавания видяхме отново между футболистите на двата отбора. И атакува Асеновец Александър Стойчев. Георги Аврамов сега успя да достигне той топката. Подаване към Васил Гуджев. Удар. Отборът на Розова долина Казанлък. С номер 1 Златко Костадинов. С номер 2 Христо Терезиев. Това беше добър удар. Асеновец отново тръгват в атака. Васил Гуджев към Караматев. Ще бъде изпълнен сега в този момент удар в полза на Асеновец. Подаване към Караматев. И не подаде той бързо на своя съотборник. Капитана Филипов сега на празна врата успя. Атаката на Асеновец не е приключила. Борислав Караматев успя да